скоро ще видим Бумеранг на български. Повечето неща, които се излучват по канала, са вече дублирани на български и видимо планират да пуснат българска пътечка. Затова, нека ви кажа мнението си за всеки от сериалите, които дават. Защото така съм решил! Не, че моето мнение важи, де. Артстайл е шит, сериала е лит. Прекрасно, великолепно, красиво. Добър рибут. Става за фон. Обаче музичката накрая. Майко. Нямам мнение. Това защо е по Бумеранг? Прилича на нещо от детската секция на Войо. Това защо е по Бумеранг? Прилича на нещо като за Cartoon Network. Това защо е по Бумеранг? Прилича на нещо като за Cartoon Network. Любимата анимация на 014 набор. Става! Доставя това, което обещава. Кралски щит? Имахте в предвид кралски щит? Аааа!